Вечер, в която вашите деца ще ви поздравят по случай хубавия празник. Този празник всъщност е един повод да се спре малко задъханото и забързано българско семейство, да се съберат всички членове около топлото огнище, да освободят душите си и малко да се заредят с хубави и положителни емоции. И надявам се, че тази вечер ще ги получите тези хубави емоции, защото всички много обичаме своето семейство, нали? Да! Мама, тате, баба, дядо, кака, батко, всички наши близки много ви се радват. И вие много ги обичате. Те много ви обичат също, много се трудят за вас и полагат много грижи, за да бъдете вие здрави, да ви предпазят от всичко зло и от болести. Затова трябва и ние да им се отблагодарим, да ги обичаме много, да ни им създаваме грижи и сега ще ги зарадваме с нашите поздрави. Мили родители, желаем ви по случай хубавия празник, едно хубаво чувство, топло огнище, да имате и хубави чувства, любов и разбирателство с всички ваши близки. А вие, деца, бъдете живи и здрави, обичайте своите родители, слушайте техните съвети и не ги опоручавайте. Бъдете тяхна гордост, радост и утеха. Приятни минути ви желаем и сега да поздравим с нашата хубава песен със семейството. Ако буря страшна
така штурка, звели пилотпред, тука майчина милувка, сетих най-напред, тука подлепите стари. Неведнъж играх, тука с весели другари, скачах и се смях. Къщички на дните златни, като свидели ми, че за царските палати не бихте сменил. Колко мило, колко сладко е бе, мама, бедатко, те за нас е много трудно, те за нас е много трудно. Що може да се отвоим, за кого ще да говорим, нашата мама просто мила, се заряда позанила. Ти го татко да не бъде да се тоди да вечери на баби, да ни и гости зави и децата влезали, да ни гледат да си мало. Колко мило, колко сладко е бе, мама, бедатко. Буквичките вече знам. Ето е. Пиша писъмце на мама, а накрая сърчи се. После смея ми се, татко казва буквата не, но не знае колко сладко е за мама сърчице. Аз момченце съм голямо, зная букви още две. Ще приготвя утре рано и за тата сърчице. Ще си щастливи с мама, сумничкото им дете. Знаеш, ще ме гушна двама, че за тях съм сърчице. От любовта голяма на татко и на мама, родила съм се аз в един прекрасен час. Били семейство младо, моите баба и дядо. В един чудесен момент родил се татко, мама Клевент. За да я има и мама, обичали се други двама. Дядо и баба ги наричам, всички много ги обичам. Как обичам да се гушна, я при татко, я при мама, а когато съм посушна, и ти от ме двама. Слънце ме нарича татко, мама месечинка ясна, толкова мило сладко, че не бързам да празна. Гнездото свое, пара разби покрили, моя дом, гнездото, дай ми любов и сила. На баба Ръща, на какасо, на всички на юнака. Идат пътника и не питат, си станах вече напита. Мамо вкусна гозба прави, кака срочно и помага. И лъжица
мамата подава, след това правят вкусна питка, като слънце в маргаритка. Мажат се сечице и пекат с масълце. После идват баба, дядо, ние посрещаме ги с радост. Мама вади новата покривка, кака тръгва да я глади. Татко носи плодове и се чуват смехове. Всички сядаме задружно, фащаме се и за ръце и се молим от сърце да сме здрави, да сме живи, да сме винаги щастливи. Мамици съм аз за мама, хубавица съм за татко. Ето вече съм голяма, пък ме пази моя батко. Крали русите косички с усмивка студен цятко. От всички пецетички, баба те целува сладко. Колко ме обичат всички, за това за най-послушна. Моите мънички и всички бъдем сядо да ги пусна. Искам да стана голяма също като мама. Аз на нея прилича, ти много я обича. Събия звездички от небес и цветенца от полет. Цветенце, звездичка, цветенце, звездичка. Венечопията съмничка, че го не качав на мама косите, за да е щастлива като звездите. Сладко лошо ти буде също като дарале. Язе се образни. И тогава високо ме вдигна до двете страни. Получи сладко да те целуна как. Нашите момиченца сега, с помощта на госпожа Иванова, се подготвят на красив есенен танц. Ще го видите сега.
сега и Они ще поздрави татко. Твоя татко всичко може. Няма нищо да отложи. Пазарува чести и помага. А това е истинска отмяна. Мама и татко. Мама казва мъча неща. Баба казва си скала. За мен татко е герой, всичко може той. Бързай, тича, мама, се е уморен. Аз много искам при градка да ме вземе, да ми глуши кров на толкова пинея. Дойде ли си татко с него да се смея, да играем заедно песешката фея. В люката надолу да се поролея, по-сълмонена ще подребна сладко в топлите преградки на мама и татко. Тасила до Нефтев, казано го на Осенче. Тя на Леля ми е стерка, нейно мамино детенче. Нося в клона си вързопче, стъркал далеч летял. И увита като снопче, той на майка я дал. Ментът ми донесла мама, защото няма ли сме стъркал. Тели си листако двама, още стон като е зърно. Татко обичал мама, мама пък обича татко. И от тази любов голяма се родил бебе Слав. Стелко. Стелко. Стелко! Няма братята сестрички. И цялата къща, мамо, баба, Леля, всички само ме прегръщат. Как не падне през комина едно сладко бебе. Шеята си горчина, като стане бат. Слушай, мама, сбири, живо бебе ми купи, дето мърда, дето жава, дето вдига много влява. Искам живо бебе, дето рета с розови кръчета и с ръчичките си малки трънкашарни трънкави. Сега момченцата да покажат, ще станат ли юнаци или не? С песничката. Да се виждат Баба се плаши, боли деца.
Пуската потрива с мъничка ръчичка, сините очички смеят се игриво. Радвайте се всички, казват да е живо. Зали аз стих ще докажеш с твоята сестричка. Колко е добричка. Колко е добричка? Колко е добричка, моята сестричка до мен. Много се много. Между другото, голямо вълнение всичките са Седете тогава да изпеем песента му Момченцата от тази страна. И като набереш смело, ще кажа Димящото мляко на баба и топлата кухничка печката, коричката черна на хляба за моята приказка детска. Баба иде, аз я чух и набързо се обух. Зъркаше се на тека, отдалеч ще е река. Мила бабо, тук ела. О, добре ще ми дошла. Нещо тя ще ми даде. Дали ще се яде? С дядо много се обичаме, с дядо страшно се приличаме. Той Ваня се Ваня, той Аня, тя се само, аз съм лесно става.
Вие много обичате приказките, нали? Да! Подготвили сме една чудесна приказка, която децата много обичат и сега ще ви представят. Приказката за зайцето, баницето. Баницата ще ги гледа. Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще гледат децата за зайцето. Представям ви айцистите поводис. Авейка. Саш. И Даяна. И София. Това е приятно гледане. Срещна и се веднъж зайцето. Баницето и кума е съй с друга линия. Хайде, зайце, банице, да си направим къщички, да заживеем заедно по-братски. Добре, Лиски. Зайцето, баницето са ти ден и нощ. Събирало всички, които ти е важно, и си направила хубава къщичка. А кума и са надвенати, си направила къщичка от зле. Настъпила в пролета, гледало златно слънце. Потеки и вадички. И ледената къщичка на кума и сестра, а зайцето баницето седя в хубавата къщичка на тапличко и мечко. Кума и се измия с налонцето. Чук, зайце, банице, пусни ми да си стопля подейда. Едно стръче, а после и другото. Добре, Лиски. Зайце, банице, пусни ми да си стопля и главата. Зайце, банице, да вляза ли при тебе? Влез, Лиски, надо си наш добре дошла. Кума и се настанила на тапличко и мекичко и не решила да си ти, а зайцето, баницето върви из къщата и ме моля. Чувай, зайце, тази къщичка вече е моя. Затова вън, ако нещо се изям. Зайцето заплакало и извял. Върви по пътя, а сълзите му я текат и текат. Насиеща му шайо. Джеба, заставаш? Как не ми плачеш, а имах си хубава топличка къщичка. Моля, ако не съм най-пуснала с топли, пуснах я чайна за къщичката и ме изпъти. Не пъти зайца, аз те сгъня. Отиши и би къщичката. Джеба, хайде ли са бъде? Я мълчете, не ребете, като стана кого хвана, аз проклето на парчета ще го сваря. Вам говоря. Оплашил се зайцето, оплашил се и шай и без да го няма. Да ми върви зайцето и пак плаче. Що плаче, зайце? Как не ми плача, бабиница, имах си хубава топличка къщичка. Моля ме, кума се напусна на сестопре. Пуснах я очами за къщичката и не. Не плаче, зайце. Аз ще изгоня. Отиш ли пие къщичката? Хайде, баба, мето да звъниш. Я мълчете, не ребете, като стана кого хвана, аз проклета на парчета ще го старя. Вам говоря. Оплашал се зайцето, оплашал се и Шайо и без да го няма. Шайо, меца знае. Вика да хвана, да хвана, не плачи, зайца, ще изгоня. Къщичка. Шале, пъде не я изпъди, меса, пъде не я изпъди, а ти как ще изпъдиш от моята къщичка? Петко да не ми е името, ако не я изгоня. Лиса ще слиса, носа, куса, кукули го, хайде ли се обано. Почакайте, стягам се. Кукули го, сега лиса ще слиса, носа, куса, кукули го, хайде ли се обано. Чакайте, обличате кожахчето. Ей си, кума и се избягам,
седмицата на заедното бедство.
още малко изненади. И в тези изненади участници ще бъдат и вашите близки. Забавни игри. Така че чакаме доброволци. За първата игра участници искаме да бъдат майки, може баби, може лели или каки. Участват заедно с децата си. Да кажем ли играта? Няма нищо страшно. Нищо страшно. Моля. Децата после. Само седнете вие, майките, на столчетата. Трябва да се казва да нахраням мама, или баба, или кака. Ваня, айде ще храниш мама. Вие ще бъдете много внимателни, няма да позволите мама да се изсапа туалета, но за всеки случай нека те да вземем по-добре. Кремче ще наканите малко. Чашките има кремче и малко лъжичка. И вода да кажем. Нека децата да... Сега, всяко дете да застане срещу мама или как? А този да бяха взели чашките. Еми да свърши кремчето. Дига ръката, да знаем, че е готов. Готови? Старт! Давай, по-правим. Давай. Браво! Браво! Човека в отборда има потребно състезание. Таткото взема балона, надува го, вързва го, взема детето, Ванкарла. Детето стъпва на краката на таткото и държи балона, таткото го държи. Отива, закачат балона, с бягане, панете за ръце. И тогава го следващия. Има ли доброволска? Детето, на което таткото стане и него. Стоянчо не ви говори. Нека да кажем старт и тогава. Може, разбира се, и вас. Нека да желаете. Може и аз да участвам. Сега още. Хайде на Йони. Яни? Тук двама и тук двама. Така ли стана сега? Айде се. Трима, още един. Може и дядовци? Може и дядовци? Айде дядо да дойде. Ванко, аз Иван и дядо. Само че не слушай. Има него.
Отиваме на помощното, не? Тук на доведебалона може и на колени, тук да седнете на килимчето. Така, първи етап, който сте. Нека обясните им още веднъж, защото някакви не са разбрали. Кляка тук или сядате на килима, надувате балона, връзвате го. Детенцето се качва на краката ви, така с кръв върнато, давате му балона да държи, вие го държите тук, за да може да стигнете, ходейки заедно с детето, връзвате балона там на стойката горе. Детето вече там се вързва. И после хващате се за ръчичка двамата и бягате. Като стигнете до тук, следващата двойка започва. Ясно ли? Това ще е сложно. Добре. Заливатите с дядо. Даянки, чакай, не виждаш лори дъжд. Айде, стояне. Старт. Краката на дядо. Чакай сега. Даянка, отиде сега ще носите балон. Даянка. Давай, Ваню! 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 Свали го, пък ти завърши балона. И сега, следващата игра, балоните, които сте нашли, трябва да се спукат. Но нека да бъдат от трима. Детето, мама и татко. Или баба и дядо. Стискай!
трудове.